Започнахме монтажа на новата дограма. Искам да видите как сме запазили отвътре тапетите. Ето в момента прозореца още не е напълно готов, но е на мястото си, нивелиран. И това е отвътре, няма никаква щета от прозоречната дъска. Тук само тапетче трябва да се залепи. И това е отвътре, няма какво да се прави. Отвън вече има съвсем малко, където трябва да се подмаже. Сега ще ви покажа и другия прозорец. По същия начин. Съвсем внимателно сме демонтирали старите прозорци. Без абсолютно никакви щети отвътре. Ето, показвам ви отвънка. Сега в случая се прави външната изолация и отвънка прозорецът ще бъде обърнат.